Здравейте, уважаеми зрители! Казвам се Явор Неделчев и съм от София. Наскоро се завърнах от поклонническа обиколка на Света гора Атон, сърцето на православното монашество през последните 1000 години, носейки със себе си 3 поясчета, осветени върху честния пояс на Пресвета Богородица, Пречистата Божия майка и винаги Дева Мария, която за сега остава невидима за телесните и духовните ми очи, бе много великодушна към мен, многогрешния Явор, като ми повери тези 3 поясчета чрез един млад монах, дошъл от православния руски народ в Светогорския манастир Ватопед, където в чист и нескверен ковчег се съхранява Светият Богородичен пояс, извор на богородична благодат и изцерение от брачно безплодие. Бездетни съпрузи, които желаят да приемат дивния дар на плодовитостта, чрез благодатта на честния Богородичен пояс, могат да влезнат във връзка с мен, като ми изпратят лично съобщение във Фейсбук, по-точно в личния ми профил или в моите страници "Има православие у нас, има и български народ", и разкажи им какво ти стори Господ. Марк 5:19. Но според мен е хубаво да се знае, че е мой дълг пред Христа, Бога и Неговата пречиста майка да подаря по едно от тези 3 поясчета на 3 бездетни семейства, но при точно определени условия. Защото много е трудно да се повярва, че всички сънародници, които са се здобили с такова благодатно поясче, са обърнали внимание на идващите заедно с поясчето писани препоръки за искрено покаяние и доживотно участие в тайнствата на православието и са разбрали, че душата им може да бъде спасена или погубена в зависимост от техния свободен избор, който може да бъде най-различен. Защото ние можем да се откажем да приемем поясчето и да сметнем, че нямаме нужда и от пътя на спасението. Можем и да приемем поясчето без да тръгнем по пътя на спасението. Но можем и да се решим на този изумителен обрат в живота си и поясчето да приемем и по спасителния път да тръгнем.